Каква е причината за пристрастяването към наркотиците? Доста глупав въпрос, нали? Естествено, че наркотиците са причината за зависимостта. Всички го знаем. Ето как действа. Ако използвате хероин в продължение на 20 дни, тялото ви ще се пристрасти и ще жадува неспирно за още. Това е значението на пристрастяването. За съжаление, почти всичко, което знаем за пристрастяването е грешно. Ако, например, си счупите ръката, ще бъдете отведени в болница. И ако болките са много силни, ще се наложи да ви опоят с диаморфин. Това е хероин, който е в пъти по-силен от този, който се продава на улицата, защото не е разреден. В този момент по света хиляди хора са в болница, подложени на морфин, но никой не става наркоман след това. Данните и експериментите, за които ще ви разкажа, са направени в ранните години на 20 век. Единият експеримент е доста прост. Учените взимат един плъх и го затварят в клетка с две поилки. Едната поилка съдържа вода, а другата разреден хероин. В почти всеки експеримент плъха се пристрастява към водата с хероин и пие все повече и повече, докато не умре. Но през 1970 година професор Брус Александър, действащ психолог, забелязва нещо необичайно в този експеримент. Плъхът е затворен в клетка сам самичък и няма какво друго да прави, освен да пие от наркотика, за да запълни празнината. Та какво прави професор Александър? Той построява парк за плъхове, който е като рай за тях. Има топки, тръби, дупки, въртележки, храна и много приятели, с които да си играят и да се чифтосват. Всичко, от което има нужда едно същество. И отново слагат две поилки, едната пълна с вода, а другата с хероин. И ето го и невероятното. Никое животно не пие от хероина повече от веднъж. Дали е само при плъховете? Същия експеримент се прави и с хора по време на войната в Виетнам. 20% от войниците използват хероин. Близките им са притеснени, че след войната Америка ще се напълни с хиляди наркомани. Но проучването продължава и се оказало, че повече от 95% от войниците спрели да употребяват хероин веднага след като се прибрали. И ако се уповаваме на старата теория за пристрастяването, това е невъзможно. Но проучванията на професор Александър доказват, че пристрастяването няма нищо общо с общоприетата теория за него. Защо ли? Войниците били изпратени сами в чужда страна и им се налагало да убиват или да бъдат убити, което си е доста стресиращо според мен. И употребяването на хероин било добър начин за отпускане и запълване на празнината. Но щом войниците се върнали обратно в домовете си при близките си, това било еквивалентно на изваждането на плъх от клетката и поставянето му в добре оборудвания парк, който бил рай за него, пълен с приятели и близки. Та в крайна сметка не е наркотикът този, който кара хората да употребяват, а тяхната клетка. Човешките същества имат нужда от социалност и връзки. Когато сме щастливи, ще се свържем с хората около нас, но ако сме потиснати, изолирани и отблъснати от живота, ще се свържем с нещо, което ни успокоява. Всъщност, може да е непрестанно проверяване на Фейсбук, играене на видеоигри, хазарт, наркотици, та дори понякога и порнография. Но трябва да се свържем с нещо, защото това е нашата природа. И за да избягаме от тези нездравословни връзки, логично трябва да сформираме здравословни такива. Да излизаме с приятели, да контактуваме с семейството и близките си и да се обграждаме с позитивни и успяващи хора. Пристрастяването е само един симптом на кризата от загубата на връзка. Всички го чувстваме. От 1950 година насам хората имат значително по-малко близки приятели. За сметка на това, тяхните жилища стават все по-широки. Избираме по-големи апартаменти, но нямаме приятели, с които да ги напълним. Избираме вещи пред общуване. Та вместо да се развиваме към подобряване на социалните ни умения, ние все повече и повече се отдалечаваме един от друг. От дълго време насам говорим само за индивидуалното възстановяване, а не за социалното такова и израстване. Нещо трябва да се е объркало. Трябва да градим общество, което да прилича повече на онзи райски парк за плъхове, а не на изолирани клетки. Та в крайна сметка, обратното на пристрастяването може да не е комуна за наркомани, а връзка с близките и приятелите. Идеите, които ви споделих, са от една книжка на английски, наречена Chasing the Screams на Йохан Хари. Надявам се да ви е било интересно и понеже проблемът с общуването
все повече и повече се задълбочава, смятам, че е полезно да анимирам най-важните идеи от една много велика книга, написана още през 20 век от Дейл Карнеги, а именно "Как да печелим приятели и да влияем". Ако сте научили нещо интересно и искате да гледате още такива видеа, подкрепете ме с един лайк и се абонирайте за каналът ми. Благодаря ви.